Здравейте, приятели, и добре дошли в кухнята на кулинарните вдъхновения. Днес идвам с предложение за баница с невероятно хрупкава коричка и сочен, пухкав пълнеж вътре. Рецептата е лесна, бърза и гарантира домашен вкус. И ето как я приготвих. Първо ще се приготвим пълнежа, като в купа си чукваме яйцата. Ще разбием, докато се пречупят белтъците. Изсипваме киселото мляко, наливаме прясното мляко и леко разбъркваме. Прибавяме и бакпулвера. В отделна купа си натрушаваме сиренето. С ръце или с вилица, както ни е удобно. И сега ще изсипим натрошеното сирене към яйчената смес и ще смесим много добре. Количеството на всички продукти отново ще намерите в описанието на видеото. В отделна купичка се наливаме олиото и газираната вода. Прибавяме около 2 щипки сол и леко разбъркваме. Разстиламе си пакетът с корите за баница. Отделяме един лист от тях и го увиваме в нейлонката от пакета. Това ще ни бъде последният лист, с който ще покрием баницата. Намазваме дъното и стените на тавата с олио. Моята тава беше с размери 40 на 35 см. Вземаме един лист от корите и поставяме върху единия ъгъл на тавата, така че една част застиламе върху дъното на тавата, а другата част остава извън нея. Така както ви го показвам. Напръскаме се сместа от олиото и газираната вода. Вземаме втори лист и го поставяме в съседният ъгъл по същият начин, както първият. Отново напръскваме с газираната вода. По същият начин поставяме корите и в другите два ъгъла на тавата. Останалите листа от корите за баница ще ги наредим вътре в тавата. Оформяме ги така, както ви показвам на видеото. Събираме краищата на кората и се образува нещо като розичка. Щом сме запълнили тавата с всички кори, вземаме яйчената смес и ще я нанесем върху тях. С вилица леко понадигаме корите, така че сместа да проникне между тях. Напръскваме с газираната вода и сега ще покрием баницата, като в обратен ред прибираме корите, като всеки път напръскваме от сместа от олиото с газираната вода. И последно вземаме кората, която заделихме още от начало. Покриваме баницата и краищата на кората прибираме под нея. Напръскваме обилно с водата, тя подпомага на баницата да стане още по-хрупкава и лъщяща. С помощта на шишче и на някаква клечица надупчваме навсякъде баницата. Поръсваме с сусам и ще изпечем в загрята фурна на 155 градуса с вентилатор или 175 градуса без вентилатор за около 50 минути. След като е готова изпечена баницата, оставяме леко да поизстине и изваждаме от тавата. Това е всичко за тази много вкусна баница с хрупкава коричка и сочен пълнеж отвътре. Надявам се рецептата да ви е харесала и си я приготвите за вашите любими хора. Благодаря ви и ще се видим в следващото видео. А до тогава гответе с любов, хапвайте с удоволствие и не забравяйте да се абонирате за моят канал.